Здравейте, приятели! Казвам се Анна Зенковска и съм фризьор-стилист и преподавател по фризьорство с повече от 20 години опит. Живея и работя в Полша. Бих искала да ви поканя на уникален семинар, който ще се проведе на 17 февруари в София. Темата на семинара е «Химия за фризьори». Ще получите пълна и изчерпателна информация за тайните на фризьорската химия, която не е толкова сложна, колкото изглежда, но ще ви помогне да разберете трудните моменти в работата на фризьора и да вземате правилни решения в сложни ситуации. На семинара ще има само теория. Ще обсъдим съставите на продуктите, ще говорим за киселинните измивки, техния състав и въздействието им върху косата. Ще разгледаме как правилно да изберете продукт, който отговаря на вашите нужди. Ще ви предоставя информация за изсветляващи пудри, какво е важно да знаете при избора на този и други изсветляващи продукти. Ще получите ценна информация, благодарение на която ще можете сами да подобрите действието на козметичните продукти, с които работите всеки ден в салона. С правилното използване на добавки към изсветлители, балсами, перманентни бои, ще постигате отлични резултати и ще подобрите качеството на косата на вашите клиенти. Ще обсъдим също правилата за тониране на косата с перманентни и полуперманентни бои. Ще поговорим за пигментите, които съдържат оксидативните бои, шампуаните и маските за тониране и тяхното влияние върху резултата от боядисването. И още много друга полезна информация. А сега най-важната новина. На 18 февруари ви каня на семинар с демонстрация, на който ще ви покажа правилата за изсветляване на косата, внимание, без използването на изсветляваща пудра. Заедно с участниците в курса ще създадем с помощта на оксидативни бои чист, красив блонд върху предварително боядисана, сива и тъмна коса. Интересно ли е? Обадете се, за да се запишете в групата. Остават само няколко свободни места. Очаквам с нетърпение срещата ни.